Добър вечер, дами и господа. Започват новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Оля Архипова. Вижте и по-важното от деня накратко. Агресия срещу медицинска сестра от Кюстендилската болница. Поредна телефонна измама в Кюстендил. Награди за учебни заведения за участие в Европейския ден на спорта в училище. Продължаваме с подробности по тези и други теми. До началото на месец декември бившото казармено поделение в Кюстендил ще бъде прехвърлено от публична държавна собственост към публична общинска собственост. Веднага след решението на Министерски съвет ще бъде пристъпено към преговори с инвеститора. От 2012 година бившите казарми в Кюстендил са под управление на областният управител и са публична държавна собственост. Допреди това поделенията бяха собственост на Министерството на отбраната. Вече има решение на Общински съвет, тъй като по една така писмо от страна на народния представител господин Кафин беше достигнато ме, че има сериозно инвестиционно намерение да бъде реализирано на територията на това поделение. И тъй като ние сметнахме, че това може би ще се реализира по-добре чрез публично-частно партньорство и няма как държавата да бъде бенефициент в това публично-частно партньорство, сметнахме, че по-добре да се реализира от страна на общината. Процедурата по отчуждаването е свързана с становище на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и решение на Министерски съвет, с което официално собствеността да бъде прехвърлена в публична общинска. Я се надявам до края на този месец или началото на следващия месец това да бъде факт, за да може естествено след това да бъдат така насочени усилията от страна на общинска администрация към проекта, тъй като знаете, че от тази година, 2017 година, има съответни промени в закона за държавната собственост и това, което ще бъде предоставено като терен и като имот на общината, ще бъде свързано именно с това да бъде реализиран този проект. Инвеститорският интерес беше оповестен в специално интервю за телевизия Запад от депутата Кирил Калфин преди последното заседание на Общински съвет Кюстендил. Намеренията на международната компания са да бъдат изградени няколко зони, в които да се създадат мултифункционална спортна зала, университетска сграда, хотел и други. Проектът трябва да стане част от бъдещият интегриран план за градско възстановяване и развитие. С план по него ще се кандидатства за финансиране в следващият програмен период 2014-2020 година. А сега към криминалната хроника от деня. Полицията издирва трима мъже във връзка с тежко криминално престъпление. От Министерството на вътрешните работи умоляват гражданите да сигнализират в случай, че ги забележат. Министерството на вътрешните работи издирва трима мъже на 35, 40 и 41 годишна възраст. За тримата има издадена общо държавна заповед за издирването им във връзка с тежък криминален случай. Умоляват се гражданите, които са забелязали хората от снимките, да сигнализират на телефон 112 или в най-близкото полицейско управление. Анонимността им е гарантирана. Полицията разследва случай на агресия срещу медицинска сестра от Кюстендилската болница. Тя е пострадала от съпруг на пациентка. Медицинска сестра от вътрешно отделение на Кюстендилската многопрофилна болница е станала обект на агресия от съпруг на пациентка. По информация той отишъл да повика сестрата, тъй като съпругата му била със силни болки. Медицинският специалист обаче обърнал внимание на друга пациентка, което предизвикало агресията на 45-годишния мъж от село Жиленци. От полицията съобщиха, че се води бързо полицейско производство за нанесена телесна повреда на медицинската сестра. Уведомен е дежурен прокурор. Директорът на Кюстендилската многопрофилна болница, доктор Александър Величков, не пожела да коментира и заяви, че ще го направи, когато приключи работата по случая. Случаят в Кюстендилската многопрофилна болница на посегателство срещу здравен служител е поредният инцидент, който се случва в здравно заведение у нас. Защо има нови случаи на агресия срещу медицински служители? Този въпрос поставихме на кюстендилци в анкетната ни рубрика «Вашият коментар». Според вас, защо продължава агресията срещу медицинските служители в болници и в здравни заведения? Ами защото има неразбрани и прости хора. Това е. Те не уважават медицината. А би трябвало. Без тях за къде сме? Имаме медицина, имаме работници, заслужили хора, работливи, калпав народ.
Значи един лекар, една медицинска сестра отива да си заработи заплатата. Това е най-хуманната професия. Спасяват човешки животи, помагат. А защо го правят, аз не знам. И в крайна сметка тия хора са отговорни за здравето на хората. И сега да отидете и да го нападате, без да има каквато и да било причина за това, защото е закъсняла с 5 минути или 10 минути, това е жестоко. България, законите са само на хартия, не се спазват за това. Един, ако го осъдят, няма да посегнат. Защото не се наказват те, които правят агресията. Си позволяват никога преди това не можеше да стане. Трябва много по-сериозни мерки. Аз съм лекар и нападнат в някъде, няма да отида повече там. Аз не мога да кажа какво трябва да се направи. Има си хора, които се занимават с това. Предполагам, че ще решат нещата. И дай Боже да ги решат, защото става страшно да нападат лекари. Това е кощунство, просто неетично. Поредна телефонна измама в Кюстендил. Възрастен мъж даде 4450 лева на измамници. 79-годишен мъж от Кюстендил се е разделил с 4450 лева. По телефона му се обадил мъж, който се представил за служител на полицията. Възрастният човек се подвел по познатия сценарий, използван от измамниците, а измамникът, обадил се по телефона, го посетил и взел сумата. Досъдебно производство е започнато по случая в районното управление Кюстендил. Уведомен е дежурен прокурор. Следващата жертва може да си ти. Ако получиш подобно обаждане, незабавно се свържи с близките си. А двете жени, нападнали социални работници, получиха условни присъди. Припомняме, че агресията срещу длъжностни лица на дирекция социално подпомагане се случи в началото на тази година в изнесеният ти офис, квартал Изток. На 23 февруари в изнесеното работно място на дирекция социално подпомагане в квартал Изток две жени, Асенова и Димитрова, нападнаха длъжностни лица. Така по време на работа пострадаха две социални работнички. Нанасяни са им удари с ръце и крака, довели до контузии по различни части на лицето и тялото, оттоци, охлузвания и натъртвания. Подсъдимите се държали непристойно, грубо, нарушавайки обществения ред и изразявали явно неуважение към околните. Асенова и Димитрова буйствали, викали, проявявали агресия и арогантно отправяли на висок тон обидни думи, епитети и закани спрямо социалните работници. Съдът е одобрил споразумение, постигнато между районна прокуратура Кюстендил и защитата на подсъдимите Асенова и Димитрова, обвинени за нанесени телесни повреди на длъжностни лица и хулиганство. За извършените престъпления на тях са им наложени наказания от по 4 месеца лишаване от свобода с 3 годишен изпитателен срок и обществено порицание, което да се изпълни чрез прочитане на присъдата по телевизия Запад. Двете подсъдими следва да заплатят и направените в хода на досъдебното производство разноски в размер на по 60 лева за всяка. За втора поредна година община Кюстендил подкрепи кампанията Now We Move, като се включи в Европейския ден на спорта в училище. 6 учебни заведения от Кюстендил бяха наградени за участието си в инициативата, която се проведе на 29 септември и се организира сдружение БГ Бъди активен за популяризиране здравословният начин на живот. В инициативата за община Кюстендил участваха в различни събития 770 ученици и 327 учители и родители от общо 6 учебни заведения. Церемонията по връчването на наградите на участниците, сертификати и грамоти се състоя в Килийното училище. Европейски ден на спорта в училище е инициативата, заради която сме се събрали тук. Тя се случи на 29 септември тази година и участваха над 370 български училища. Над 74 000 български ученици и 7500 родители и учители. Във връзка с кампанията Now We Move, община Кюстендил подкрепи учебните заведения в града, като осигурява финансови награди. Средствата са предвидени единствено за закупуване на спортни стоки за часовете по физическо възпитание и спорт. Даскал Димитри, например, са участвали 100% от учениците в училището. 6 кюстендилски училища са се включили и са се учели. Пак искам да кажа, че това са цифри, които ви дам от училища, които са се учели, но има и такива, които са се включили и не са казали, но все пак са били активни. Кюстендилските училища много активни. 6 училища сме отличили, общината ще ги награди.
Сред наградените учебни заведения в Килийното училище бяха и езикова гимназия Доктор Петър Берон, трето основно училище Професор Марин Дринов, професионална гимназия Никола Йонкова Пцаров, основно училище Свети Свети Кирил и Методи и началното училище в село Ръждавица. Членът на управителният съвет на Българското географско дружество, доцент Стоян Нетков, представи в Кюстендил впечатление от Коста Рика. Беседата беше организирана от Кюстендилското географско дружество. В продължение на два дни Стоян Нетков обикаля Коста Рика и събира впечатления за екзотичната страна, разположена в Латинска Америка. Коста Рика е една от най-посещаваните страни за любителите на природата и е разположена на два бряга. По думите на Стоян Нетков, това е една от най-безопасните държави за посещение, като любопитното е, че в страната няма действаща армия. От това, което имам като впечатление от страната, ще споделя основно за столицата Сан-Хосе, където пребивавах най-дълго време, защото събитието беше там. Това, което успях да видя от природата на Коста Рика, макар и малко само за два дена, така, мисля, че успях да получа доста добра представа от няколко много интересни места в страната и също така от културата на страната в няколкото населени места, в които съм бил. Коста Рика притежава крайбрежие както на Карибско море, така и на Тихият океан. Страната има разнообразен релеф и различен микроклимат в отделните райони. По крайбрежията има два сезона – сух и дъждовен. Това е една равнинна, дори низинна територия с много влажен и горещ климат. Само за половин ден имах възможност да премина оттам и трябва да ви кажа, че разликата в усещането на климата между платовидната част, където се намират основните градове на страната и тази равнина е огромна. Просто все едно се преминава от един климатичен пояс в друг и в рамките на повече от 5000 км, а реалната разлика като разстояние беше не повече от 50 км. Най-интересните неща, които пътешественика е видял в Коста Рика, е действащият вулкан Иерасо, който е на височина над 3400 метра. Страната впечатлява също с тропическата гора, която е много добре запазена и с разнообразието от животински видове. Това беше всичко по-интересно от изминалия ден. Останете с програмата на телевизия Запад. Разделяме се с пожелания за лека и спокойна вечер.